Вие, които сте взели Господна, ми почвам от тебе. Какво разбираш за Господна, сестра? Когато взима да не се прещаваш и се чиста. Каква е целта на Господна? Защо я взимаш? Невярно. Виждате ли, че нямаме представа за Господна? Колко време идваш, че взимаш Господна? Колко време? Може би 3-5 години. Сестрата няма представа какво е Господна. Много служители и пастори с хладяне. Вие знаете ли какво означава Господна? Не знаете. Поред мен е Давид, мой син, ако му слагаете една нож, ръката му, той не знае какво. Той ще го вземе. Чули как шилки скини, той не го разбира. Той ще вземе пепецка Кирил, пеморошаки и ще убие качалото и ще даде. Защо? Защото той го взима. Но не знае. Много пъти съм чул за Господна. Много пъти съм чул за Господна. И много пъти са хора видях как взимат Господна. И казвам, Господи, всички взимат Господна. Мамо, всичко са окей. Всички са окей. Всички вървят хубаво, така ли? Ето сега ще четем нещо, Павел да го казвам. Ти, сестра Елфидан, ти какво знаеш за Господна? Казаха там, който има грязък, той ще вземе Господна. Как? Който има грязък, когато си мъже си, той има право да вземе Господна. Къде са го казали това? Другата църква. Църква, да. И да прощавате. И да прощавате, да. Добре нещо до някъде. Да нямате брак. Хубав въпрос. А са казали на това, че който пуши цигари да не взима Господна? Да, казаха. Казаха ли? Не трябва да взима. Тук ли си тази вечер? Моята жена един в медали, тя продължава да пуши. И аз нямах много познание за това. Не, че сега имам, но старая се да има познание. И ти дни в Горницов даваха Господна, проповедника както обикновено, се скачва на вона и казва, това от Господа приех от Господа, причети посланието на Павел. И той каза всичко това, което е писано, но не обяснява подробно защо я взимаш. Той каза, не, това е за благословение. Както казваме ви, ние го взимаме за вечен живот. Сега, обръщам се към твоето тълкование. Ако беше така, както ти мислиш, защото няма как да мислиш добро, защото не са те обяснили. Сега, а както ти мислиш, че ако Господната ни докарва в рая, Исус нямаше да умре на кръста. Нали? При нас, четем момичета, вземете към Господно символ твоето тяло, без да умра на кръста. Виждате ли? Господна на нас не ни докарва в рая. Господна дори не ни изцелява. Колко християни са взели Господно за изцеление? Не сте ли го взели някога за изцеление? Аз познавам християни, които взимат Господно за изцеление. Но Библията никъде не казва, че Господно за изцеление. И нали брат кръвта на Исус? Те тръгват Исаия 53 глава, в неговите рани съм изцелен. Добре бе, кръвта на Исус всеки ден му да ме цели. Защо трябва да ме цели във времето на Господна? Защо тогава трябва да ме цели? Брат, аз с вяра си имам. Да, вземи го с вяра. Може да бъдеш изцелен, но това не говори, че Господна те цели. Кой те цели? Вярата! И без друго да не вземеш Господна, ако само вярваш за твоята болест, Бог ще ти цели. Знаете ли защо мнозина умират? Проповедниците са виновни. Пасторите трябва да си покаят. Губят душите на хората. Не им говорят точните слова. Знаете ли защо? Защото да мине виното, да мине хлябът,
Але голямо благословение. Всички бяхме осветени, святи, всички си мислели Господа. Нали, Бога. Аз сега го казах и пак ще го повтарям. Аз отидих в една църква голяма в града, вътре имаше 150 човека в църквата на Кърбалов. Отидих там, всички са взели Господна. Аз се чувствах недобре, осъдих се до някъде, някакви неща и си спрях, не съм взел. Казвам, делно, не само ли съм грешен? 150 човека верни! Ама! Да, не бъде вяра се, бе. Хората не знаят слушателите. Проповедниците не обясняват на хората правилно. Ей, с Господа трябва да внимаваш. Не е лошо да вземеш Господна. Това е за църквата. Но не може човек да вземе Господна с характерен грях. Чуште? Характерен грях. Правиш неща, примерно си се покаял за някой даден грях, примерно си се покаял да ни мразиш, примерно, или да ни послужиш. Грехът ти стана грях и ти пак вземаш Господна. Нямаш право. Грехът, когато става характер от теб, чуй добре, нямаш право над Господна. Без брак нямаме също право да вземем Господна. Хора, които пушат цигари, също няма право. Мъчно ти пушиш цигари? Защо вземеш Господна? Виждате ли? Защото не знаем, брат, аз верно, не виж, и ще няма го направи. В горница. Брат, и аз го направих. 7 години, ама сега една година с народа не пуши. Не пуши, окей. Кой уча точно? Но вижте сега, не става просто само за тези грехове. Не стават грехови само да не пушиш. Да, това не трябва да имаш и да участваш в Господа. Да имаш брак, да нямаш брак и да участваш. Това е, Библията казва, не е добре. Държим се на Господа. 11 глава Коринтяни, стих 23. Какво казва апостол Павел? Този мъж гигант на вяра. От всички апостоли, които много е страдал, не се хваля с Павел. Хваля се с благодата, който беше и от Павел. А благодата идва от Бога. Ние трябва да подкрепваме такива хора. Като Павел, като пророците. Това са хора, които са дали живота си за Евангелието, за истината. Те не са си дали живота си да го отнемат от Бога да бъдат спасени. Не е верно. Те са дали живота си заради истината. Павел беше безредновен. От всички апостоли Павел най-вече беше най-страдал от всички братя. И беше най-годен. Помните ли словото, когато дойде към Анания? Когато отвори Анания да се моли, за да се отварят очите му, Бог казва на Анания. Анания казва, Господи, аз съм чул в Иерусалим. Той я убива, когато беше Савел. Той я убива, той изтреба, той се отваря. Малки и големи. Може би Анания се страхува от него, защото не всеки можеше да отиде при Савел. Да не би помощ при него, да не би го загуби. Тогава Исус Христос му казва, Анания, тръгни, той е мой сън. И кажи му нещо, че много ще страда заради моето име. Отдели кълдаля ли страните? Да, ще че Исус му да го изкара от него. Както убиваше църквата, Павел Савел, как изтормозваше, така дойде и това посяга. Каквото сееш, и Бог му каза, кажи ма на нея. Кажи ма на нея, че ще го предам на много мъки и страдане заради моето име. И беше верен Павел. Павел никъде не се отрекал от Бога. Павел се научи на глад. Павел се научи на мъчение. Павел се научи на отхвърляне. Павел се научи на всичко, дори на смърт. Павел от Тарс. Този човек беше много кротък. Апостол Павел беше човек с много кротък. Той имаше характерът на Бог.
Ще се стараем почти стиховете на 20, на 11 глава Коринтяни. Вижте, в Лука каза Библията, Исус раздаваше хляба и виното. Нали така беше? Рачук и той каза, вземете това моето, тяло и го направете за моето възпоменание. Нищо друга информация Исус не е дал. Внимавайте. Исус не е дал друга информация, така му е волята. Той не е дал информация, че децата си. Но Павел, че Святия Дух, много информации не дал. Много. Думата Господна означава да възпоменяваш Бог. Думата Господна означава да имаш общение с Бог, а не да я вземеш за изцеление. Господната не е за изцеление. Тя е за възпоменание. Какво? Мъчителната смърт на Исус Христос. Изкупителната кръв на твоя живот, който даде Исус. Това е Господна. Павле, много ще страдаш за моето име. Какво иска да му каже Бог? Павле, това ми платя. Харесваш, не харесваш. Аз ще ти дам моето любов, да не се отричаш. Защото ако Павел нямаше любовта на Бога, не би стоял на тези пътища. Той го каза в Римляни 8 стих 35. Кой ще му отрича от Христовата любов? Виждате ли, че той имаше главата? Любовта. Когато имаш страдание и изпитание в името на Господа, чуй добре, нямаш ли любов, няма да стоиш, ще се предадеш. Павел на това стоя. И Бог му каза, Павле, а на Анания кажи му, че той трябва много да страда. За мърдите моите. Какво искаше да каже? Че той ще стане истински съд. Че той ще проповядва истинското слово. И хората ще го намразят. Хората ще го блъскат. Хората ще го гонят. Хората ще говорят против него. Той е мой съд. Той е мой съд. И накрая Павел умира с мъчителната смърт, с обезглавение на глава. И умира не Павел заради греха си. Павел не умря заради престъплението си, а умря заради истината. Колко днес страдат заради греха, заради Божието Слово. Днес колко християни са гонени заради името на Бога. Или са гонени от своето име. Гонени поради своите грехове. Ако света не ти иска, чуй добре, света ще те гони и ти да не кажеш, че Господ заради Бога те гони. Има два вида гонение. Християните объркат. Ние сме гонени, квартала не иска. Защо? Защото видя квартала беззаконие и грехови в твоя живот. И затова квартала не те приема. Аз съм бил гонен заради Бог. Невярно! Когато си гонен заради истината, заради правдата, когато някой говори лоши нещо против Бога, против тебе, укорява името ти, а ти нищо не си сторил. И ако страдаш дори, блажен си, блаженни гонените. Те ще се радват, те ще се наситят. Последно време Господ Бог ще изпрати духовете на Павел. Духът на Павел, духът на Йоан, духът на Елисей, духът на пророк Илия, духът на Моисей. И те няма да дойдат при великите, дипломираните. Тези духове няма да дойдат при плутовниците и гордиливите. Тези духове ще дойдат при кротките, при смирените и Господ да поправи църквата си. Бог ще изпрати последно време, колкото се внушава беззаконието, колкото внушава грехът, Бог ще изпрати сила за църквата си. Няма да остави Бог свой народ по този начин. От Савел да станеш Павел много красиво. Но само да не станеш от Павел Савел. Тук ли си? Момичета. Добре да станеш от Савел Павел. Но много лошо от Павел да станеш Савел. Възможно ли да станеш от Павел Савел? Може. От Савел стана Павел.
и кажи на нея, че той ще бъде съд за мен. И много ще страда заради името. И 9 глава Деяните на апостоли. Иди му кажи, отвори очите му. И същият апостол, Святия Дух му дал откровение в Коринската църква да проповядва за Господа. Исус не ни дал му нова информация. Не знам. Не, че не знаеше. Е Бог. Но не ни дал повече информация. Остави на Святия Дух да открие на някой друг. И Святия Дух го направи за Господа. Как го разбира? Исус ни дал само някакви неща и казва, вземете хлябът и виното за моето. Виждате ли, само възпоменание говори. А Павел говори за общение. Защо взимаш Господа? За общение, нали? За възпоменание. Той взе думите от Исус. За възпоменание. Но не е само това. Ето вижте, откъде при това служение Павел? Откъде той взе това слово, за да проповядва? Не го взе от някой дипломиран фарисей. Павел не е взе това служение от някой даден учен човек, въпреки беше много учен. Директно откровение от небето дойде на Павел, за да проповядва. Не само това. Вижте го казва стих 23 на 11 глава Коринтяни. Говорим за Господната, внимайте. И внимайте с Господната. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох. Слушаш ли как откъде го прие? Думата означава аз от Господа го приех. Това означава чрез откровение го приех. Аз не съм тръгнал да дам Господна така. Аз от Господа го приех. Директно от откровение. Как? Че Святия Дух. И Святия Дух каза, Павле, трябва да дадеш Господна. Трябва да възпоменават хората Христос. Но ще ти дам сега тълкование, за да им обясниш какво е точно Господна. Много пастори ни не обясняват какво е Господна. И затова людите на Бог умират поради няма знание. Някои пастори знаят, но не го казват. Знаете ли защо? Да не ли няма ноща, те на кьоло виното е марно. А не знае, че това е голяма опасност. Ние трябва да възпоменяваме Бог. Ние даваме се 100 месец, ще дадем Господна на първи, втори. Знаете ли, съгласен съм да вземем 5-10 човека, но всичко да бъде със святост. Не искам да вземем 30 човека и върху някой да дойде голямо съждение, прокател и болести. Имате ли представа, че ако вземете Господна неправилно, ще ви дойде болест върху живота ти? А не е вярно! Кой ти каза това? 30 стих Павел какво казва? Поради тая причина, които са взели недостойно, мнозина са ослабнали, болнували. Внимайте, болнували, станаха болни и доста са починали. Не казвам да не вземеш. Аз съм човека, който трябва да предупредява. Но внимавай, човек, който няма граждански права, човек, който пуши цигари, човек, който не прощава. На другите той няма право. Ще го вземе за осъждение. Няма да го вземеш за благословение. И Павел каза, аз от Господа го приех. Господ Бог много пъти ни дал съноведения как раздаваме Господна, но не се покорихме. Решихме така да чакаме, но това говорим преди колко време не дал Бог откровение, но сега пак го направи Бог. Че с някои наши братя. Вижда един брат съм, че раздаваме Господна и трябва да се покоряваме. Бог говори чрез видение, чрез сънища, чрез хора говори, чрез Словото говори. Това говори, ние го приемаме не от Господа, а от някой пастор. Някой да ни обясни, не чувства ли тази заръка? Директно идва откровение от Бога. Някой може да даде Господа, защото така е писал в Библията. Като традиционно. Но по-красиво, когато директно самия Бог ти говори. Някои хора казват, казва, вашата църква ни дава Господа. Питайте ми защо.
Не искам върху братята ми да дойде проклятие. Ти давай Господ на всеки ден. Взимай Господна! И какво мисли, че ще взимаш Господ, ще отидеш в рая? Или ще вземеш за благословение? Ако хората, които взимат Господна недостойно, брати и сестри, внимавайте, ще дойде и болести върху живота ви. Много пастори ни са казали тая истина. Около само изтихора някой право. Аз обичам да взимам Господна. Аз много пъти съм спрял да взимам Господа поради моите борби. Не се спирай поради това. Аз съм се грешил. Не се спирай. Не се спирай. Това са твоите лични борби. Това са твоите слабости. Но най-вече страшните грехове, грехът, който характеризира твоя живот. Един грях, когато става характера в теб. Един грях, не мога да се отървеш. Това е много лошо. Много лошо. И нямаш право да вземеш Господна. Чуми добре. Аз съм човек, който говоря. Ти решаваш. После ще кажа, брат, защо ли ми каза? Ето тази вечер аз ви говоря това. И вие, когато ни ще дадем, вие, епитарната ритра шанс сега, нали? Да, от едната страна се е страх, молба, защото трябва да внимавате. Защото с Господно внимаване. Внимание. От едната страна ви насърчавам добре да вземете. Но това всичко ще говори твоето изпитване пред Бога. Как си ти? Дали обичаш, дали мразиш, дали пушиш, дали нямаш граждански брак, дали правиш грехове тайни, които никой не ти наблюдава, а само ти ги знаеш за себе си. Затова човек ще изпитва себе си. Времето да го спомня. Аз от Господа го приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб. Вижте, Павел не е живял с Исус. Откъде го разбра? И тогава нямаше нови книги, Библия, Новия Завет нямаше. Нямаше. Откъде го разбра Павел? Аз имам две мнения на това. Чуй ме добре. Исус през нощта, когато чупи хлябът и виното, апостол Павел там не е повярвал, той беше сам. Но той каза, през нощта Исус чупи, той откъде знае. Аз имам две размишления. Може би му са казали някои апостоли, защото той е живял след време с апостолите, с Петър, Йоан, Яков. Може би някой да го сподели. И второто мнение може да му открива Святи Дух. Може да му открива Божия Дух. Вижте, като благодари, взе, разчупи и каза, това е моето тяло, което е разчупено за вас. Правете за моето. Видяхте ли някъде да кажеш с моето, вземете Господа за изцеление? Няма това такова нещо в Библията. И като благодари, разчупи, каза, това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за моето възпоменание. Знаете ли, Римо-католическата църква, католическата църква, знаете ли какво означава католическа църква? Имате ли представление? Братя мои, знаете ли Сосило католическа църква? Значи, католическа църква. Да? Да. Но тя е по-официална и по-религиозна дори от православните. Римо, католическа църква. Тя стои, тази голяма църква в Рим, Италия. И там още се кланят, Павалеме Меля се кланят на Илия, на Мохамед и на Моисей се кланят, някои улици на Мария. И знаете ли какво създават римокатолическите попове? Те също създават Господна. Те също раздават. И знаете ли, аз съм видял в едно предаване, когато някой брат, сестра уж от римокатолическата църква. Знаете ли какво означава римокатолическата църква? Блудница.
лудница чашата, която е пълна с мърсоти. Аз вярвам, че тези свещеници ни говорят на хората ни истината. И нямат представа за Господа. Знаете ли какво означава католици? Те не са като нас. Те много рядко чуват слово от попа, а сега те ще по беззаконие. Както православната църква. Православната църква, знаете ли какво прави? Те отива, когато има празник, Паваропи Мелин, Амахал, Бел, Пиро, Чорогене. Католическа църква също е състояние. И поповете купуват душите на хората. И раздават Господа и казват, който иска да се мине католик при попа. Има голяма маса и попа лело марно и чво чова не губи. А не губи и вълчо. Аз не съм видял Исус да го направи това с апостолите. Той каза, вземете и раздавайте го помежду вас. Католическата църква тълкува за Господната, че това, което ядат кайделино марно, т.е. вино, те казват директно, без тълкуване. Те казват директно, че това е тялото на Исус. Директно, без символ. Хлябът нали се разчупа, винето си дал. Те казват напълно директно, без символ. Това не е Божието тяло. Те буквално взимат. Буквално означава те кирага на кайпитка и да му това кала и девреско тяло. Не е вярно, това е хляб. Но Исус казва, чупете помежду вас. И това е символично. Символ на кръвта или на тялото на Христос. Римокатолическата църква днес празнува такова нещо. Днес много християни също взимат по този начин. Ако беше така, както казва Римокатолическата църква, че това е буквално така, както го взема, то тогава Исус се раздал Господна преди да умре. Исус раздал Господна преди да умре. А Исус жив. Още не умрял да бъде тялото му разчупено. Както мисли тези католици? Той жив, но той пак раздал Господна. Значи май не се вера тялото на Господа. Физическо, ритуално, буквално. Хлябът, който ние взимаме, е виното това, което взимаме. Той е просто хляб. Но Исус ни го предал в значение, символични неща. Вино и хляб. Символизира тялото. И ще казва, символизира. Скарайте вън. Вън. Той няма да стои тук. Не. Той ме видя. Няма да стои. Така, знаете ли, когато Спасителът казва това, моето тяло, той не говори буквално. Той има значение. Римокатолическата църква приема това буквално. Така пише тук в тази книга. Буквално го приемат. Ние няма право да приемаме Господа буквално. Знаете ли, има християни, пак взимат Господна, за да се нахранят с нея. Взимат Господна, за да се напият с нея. Тематарете. Това беше във времето на Коринската църква. Имаше любов. Любовта на празника. Имаше един празник на любовта. Гидена спе битине пала, ханас матарена спе и сам матарена спе джана страна с Господна. И Господна Лена слушно вече, го споменява. Затова Павел изобличи Коринската църква. Матарена спе Лена с Господна. Затова Павел ги изобличи. Чита. Като благодаря чупи, каза, това е моето тяло, което е пречупено за вас. Това правите за моето възпоминание. Така взе чашата след вечерята и каза, тази чаша е новият завет. В моята кръв. Това правете всеки път. Искам да обърна вниманието. Вашето внимание. Знаете ли, че за Господна също нямаме право да вземем като религиозно всеки месец? Ти може да вземеш Господна и на 2 седмици, пак да му да го вземеш. Никъде в Библията ни каза Исус всеки месец. Той каза всеки път.
Всеки път може да го вземеш и на седмица, да го вземеш и на 2 седмици. Но така са създадели или пасторите. На месец да се вземе Господно. И ние продължаваме същата традиция. Вижте какво казва Павел. Той цитира думите на Исус. Правете всеки път. Нито има ден, нито месец. Аз вярвам, че апостолите, когато Святия Дух слезе върху тях, те на седмица или на 2 седмици, помежду тях се събираха в Господно и се взели. Те не са чакали. Те не са чакали да мине един месец. Но, нали, дори аз имам мисли на 2 седмици да дадем, но няма да бързаме. Ще бъде на месец. Няма месец, няма 2 седмици. Никой пише. Той казва всеки път. Но ще го продължаваме да го вземем на месец. Виждам хората, че добре вървят. Имат нещо с Господа, да го направим на 2 седмици. Един път. Да. Всеки път, когато пиете за моето възпоменание. Защото всеки път, когато едете този хляб, пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде. Това е възвестяване. Знаете ли, сутринта говорих за общение и говорих за идолът. Той казал Павел, не може да участваш в бесовската чаша и Господната чаша. Бесовската чаша, знаете ли какво означава сутринта? Съм го обяснил. Бесовска чаша. Това говори идол. Това може да бъде 6 май. Значи не с бакой той ти става идол. И за този баколо стои демон. И ти се кланиш да ръвна демонът. Самата традиция предизвика духове. И традиция, знаете ли какво прави? Кастелфони, музика и чернадели демони. И имам вярващи, които правят този празник. Това е положително. Нямаш право да участваш в Господната вечеря. Нямаш право. Или пък Банго Василий. Това традициите на народа. Това става идоложертва. Бог идол. Нямаш право. Нямаш право да вземеш. Защо, Господи, нямам право? Павел по-надолу ще чете защо. За това, което иде хлябът. Ето стих 27 вече. Идва яснотата на Господната. Идва вече тълковането. За това, което иде хлябът или пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото, кръвта на Господа. Ще бъдеш виновен. Ето дойде откъде мене, че Святия Дух на Павел. Ще бъдеш виновен. Защо, Господи? Павел казва, Святия Дух, че спал. Ако го вземеш недостойно. Какво разбирате недостойно? Чакай, какво разбираш недостойно?